Аз съм вече 25 години в компанията и ако трябва да ви призная чисто в личен план, това, което ме държи в мен е, че и това, което споделят и служители, дори тези, които напуснат компанията, това, което изграждаме ние тук, не просто един екип от прекрасни професионалисти, които са лидери на пазара, които се грижат за клиентите, но ние се опитваме да изградим семейство. Да изградим семейство от близки хора, които се грижат един за друг. И затова за нас е много важно да се асоциираме и да правим подобни партньорства и да сме успешни в подобни партньорства, защото вярваме, че като компания имаме и много социални ангажименти, които искаме да реализираме и искаме така. Ласкаем се от мисълта, че начинът, по който ние оперираме в страната и начинът, по който работим и всички тези инициативи, които развиваме, по някакъв начин остават добър, по-добър отпечатък, позитивен отпечатък, не просто в околната среда, но и върху обществото като цяло. Yeah, when I was your age, I had no clue what I would want to do, because I didn't know exactly what was out there. Когато е бил на вашата възраст, той реално не е знаел какво, няма никаква представа какво иска да прави, защото не е знаел какви са му възможностите, какво може да прави реално. That was one of the motivations why we started this Go Teach program with SOS Children's Villages almost 14 years ago. Това е една от основните причини, поради която стартираме това партньорство с SOS детски селища почти 14 години назад във времето. Едно от най-вдъхновяващите неща е, че всеки един служител на компанията, независимо на какво ниво е, може да използва мащаба на компанията, за да направи истинска разлика в света. В смисъл, по някакъв начин да оставиш отпечатък, който да оттекне наистина навсякъде. На младите хора различни възможности. Започваш опс-агент, завършваш образованието си, отиваш в митница, след това отиваш при Моника в търговски отдел, после отиваш в HR, после почваш да правиш сметките при Митко и така нататък, докато достигнеш до поста на Румен. Това е в общи линии пътя, който всички от висшето ръководство сме извървели и който има желание, това е точното място. Благодаря.